Оле, защо отдолу нагоре сега този път? Защото имам горе. Има да сложа. За това, защото имаш... Аха. И да. Майка. Така. Да. Ти правиш тъй. Да, Горе. да. То се прави тъй. Аха. Добре, това ще го науча. Добре, хубаво. Виж колко празно. Да. Да. Пълни горе. Да, пълни горе, ма не мога така веднага да се ориентирам. Аз сложих тук, там дай. Много така, харесва. по-малко с маломашка. Да. И като имаш дистанция с ръката и маломашката, че е много лесно. Добре, тук имам някакъв проблем. Чай сега, добре, сега разбирам, че сега това трябва така да го взема. Така, и след което го взема ето така. И сега тук правя едно такова. Какво ще кажеш? Много добре според мене. Още малко. Много добре, харесва ми почти. Чай сега тук не стана добре. Ето. Горе. Горе зле ли? Напълни. Чакай малко. Чакай сега. Добре, аз ето този е готов. Още малко. Добре. Хубаво, ям. Супер. Да, го развали. Чакай сега. Готово. Ето така, малко и готово. Ми трябва и малко повече. Там иска материал, точно там. Материал ли? Не, аз ще го правя. Няма много да го правя, развали го малко. Добре, какво правим сега? Взимай материал. Взимам материал, добре, чакай малко. Искам още да. Не, от кофата взимай материал. Трябва да се научиш от кофата да вземеш материал. Чакай сега, аз се сетя. Чакай. И аз искам, например, един да ми сложи на маломашката на готов. Няма. Това малко така трябва да го направя. Така малко. Не. Не, да. Само на кеше. Само на гъла на маломашката. Гледай да го... Чакай, сега няма нищо, сега ще го правя. Много не се облягай. Така, Албена? Не те е хубавото и. Стълбата не е. Стълбата няма нищо. Чакай малко, съм се закланал с нещо. Кабела има електрик, да знаеш. Добре, аз няма да стигам там. Добре, не е много зле. Виж. Не е много зле. Няма как. Супер. Супер, ето така, нещо тук не се справя много добре с тази работа. Ето идеалка. Ти да сложиш материала много. Ето така. Тук не ми се пълни много добре. Но, ето така. Тук ето така. Много добре. Ама, много материал има. Късо дърпаш. Късо. Да, трябва по-дълго. Да. Добре. Чакай, как Албена взима материала. Слага си на маломашката. Че са, и какво? Не знам, тук много, така ли трябва да бъде? Не трябва точно така, но ето късо, значи дълго. От тук? Да. Нагоре, това го забравя. Горе. Ама сега грешно го направих. Няма нищо, няма нищо. Ето така. Остави го там, аз ще го взема. Добре, го там. Добре, сега от тук нагоре ли? Да. Оле, така не мога. Защо? Не знам, сега не мога. Виж, нищо не стана, нямам материал. Имам малко, ама. Леле. Да ти номер. Как ти номер? Добре. Тук не. Слагай за материал. Няма материал. Виж какъв звук ти дава маломашката. Демек имаш на ръбовете. Да. Добре. Зато и трябва да внимавам. трябва да чистиш той. Добре. Готово. Ето сега. Не мога отдолу нагоре. Не може да отдолу нагоре. Виж. Ето. Виж, то да не ми Ето. се... Добре, хубаво е. Ето. Добре. Виж. Колко хубаво. Виж. Леле. Ето ти много ми материал. хареса. Айде. Чакай сега, тук ще го завърша аз и ще го дам на теб. Айде. Че сега ще тук виж какво направи. Може ли така надолу, Да. вместо нагоре? Айде аз така ще направя. Ето малко така ще направя и после други работи ще направя и всичко точно. Ето виж, много добре. Супер. Ето, какво ти пука? Да. Ето. Супер. Не. Ето така малко и сме готови. Готово. Готово. И тук имаме, добре, така ето тук ще го взема малко. Много добре, какво? Толкова мога, толкова сега началото. То трябва да са така, да са... Ето добре. Добре. Не е лошо тук сега. Не, за първи път е добре. Сериозно ти казвам. Браво. Не. Чакай, сега ето тук имам една такава работа, дето е така мога да го направя. Не е много хубаво, но по средата много кофти. Ето така по-добре. Тук